Ето лукчета. Тик-так. Данчо ми носи закуска в леглото. След малко сме на детска консултация. Преглед. Добро утро. Ейц! Глей. Ей, това е. Никога не съм виждала толкова перфектно нареден тик-так. А вие? Така го купих. Боже, какви неща гледам. Ето го котето маймуната. Ето е маймуната. Какво гледаш? Български филм. Как се казва този филм? Те слаки и там нещо такова. А ти пиш чай в леглото. Найс. Аз да се преведа във вид. Казах, че ставам рано, за да работя. Обаче в случая първо трябва да видим през личния лекар. Сега ще се направя едно кафе набързо. Ще се преведа във вид. Ето, айди хвани си го млякото и си яш. Наш коци е 10 кг и 200 грама. Нормата за годината си е минал, а има още 5 месеца. Ой, на здраве! Оле-ле! 71 см, 10, 230. Много си дебела. Хърка. Но след сега ще видим докторката какво ще каже, ще го преслуша. Защото явно с инхалациите няма да стане работата. Но той тръгна на някъде. Ей така се пие мляко на пресекулки, защото не може да диша. Ей, че пие мляко. Оле го ръкичкото. Личната ни препоръча да купим едни капки, които много цапат. Помня едно време от Йоана още, затова отиваме да се разходим и да купим капки за наследство. Около 6 градуса е днес, така че е подходящо за разходка. Ето, това е аптека Николови. Тук приготвят въпросните капки, които страшно много цапат и са със срок на годност 7 работни дни. Ама аз такова искам. Такива. Точно такива искам. Я да видим колко струват. Не ме станаха обувките, но дойдох да си купя това. Стимулант за растеж на косата на Икаров. И да си купя молив за очи. За устни, моя любим молив. Искам да си купя, защото нямам. Я да видим къде беше. Dusty Rose. Ето. Една напитка за мама. За мама. Една напитка. Ти тук ще ги държиш нещата. И друго. Я да видим друго. От моя чипс има ли тук? Няма чипс. Какво? Влязох. И 50 лева заминаха. Още нещо пропускам, ама забравих какво. Още нещо исках. Викам си, ще дойда до DM. Ще взема нещо, ама сега не мога да се сетя. Така. И познайте какво се случи. Баба Стевка ми звънна, ела вика да му вземеш. Явно нещо не се чувства добре. Иска да си поговори с мен. Лошото е, че аз имам и да работя. Така че отивам набързо, вземам я и изчезвам.
тук се вижда отвратително, защото съм на някаква смешна стойка на Данчо. Ама няма как. Я да видим всяка сутрина дали ще падне стойката. Та баба ми има нужда да си поговори явно с някой. Часът вече е 1. То е ясно, че днес няма да изпращам тениски. Днес ще правя тениски. Но имам ходене и да вземам стока, която доста време чакам. Едни розови тениски. Така че ще ходя за тях. И отиваме сега да видим първо баба, да я взема и да продължавам да си върша задачите, защото тя, ало, ела да ме вземеш, да бе, нито ме питаш обаче мога ли, не мога ли, някакви планове имам ли, нещо му трябва ли да правя, ела да ме вземеш. И реално в момента малко ми се поразвалиха плановете, защото мислех да взема стоката, да се прибирам и да почна да обработвам поръчките. На малкия трябва да му сложа от тези цапащите капки. Значи толкова много цапат. Оле, дано не се чувам през колата, че много гадно се чува. Не. Много гадно се чува през колата. Абе, много бързо ми мина този ден, бе. Да не говорим, че храна трябва да купувам на животните. На Моли трябва да я взема. Боже, че аз имам много ходения днеска в града. Кога ще работя? Трябва да седна да отговоря на хората за поръчките. Вече вземам капаро. Вече вземам капаро. Така че поне половината пари да ми се превеждат по фирмената сметка, защото след един случай, в който жената не си взе не 4, ами 5 тениски, аз тотално вече започнах да не вярвам изобщо на хората. Стига вече с тази наивност. Я да видим, ако мръднаете, дали ще падне телефона. Абе, не е добре така ъгъла, но майната. Е така, взех си този стимулант за растеж на косата. Ползва се веднъж в седмицата максимум, не повече. 2 молива. 30 и колко лева ми излезе всичко. И си взех такова за пиене. На малки лекарствата 15 лева и аз продължавам да се убеждавам, че аз не трябва да излизам. Аз излязали много пари харча. И то сега за детето няма как. Няма как харчат се. Дано да не ми се налага да давам за лекарства повече. Аз обаче продължавам с монолозите си. Спирам. Май го застопорих. Тази част на лицето си не я харесвам, лявата, а дясната, ама това е положението. Данчо през това време сега, докато аз съм по задачки, е с Йоана на една... води се местност, такова манастир, Басарбовския манастир на разходка. Казах му да ми снима, ама може би е забравил. Те мъжете, знаете, много бързо забравят. Аз съм почти до баба. Трябва да отида до Спиди, после до фирмата доставчик, откъдето вземам тениските, да се взема тези, които са вече тук. Абе, дълга и широка, много работа. А часът е 1. Ето как цапат тези капки. Много гадно цапат, обаче са много ефикасни. Аз правя картофена крем-супа. Имам влог с точно как се приготвя. И през това време правя пюре на малкия, отново картоф, морков и броколи. Днеска било Петлюв ден. Ден на мъжката рожба. Днеска Коци има празник. Коци! Коци, ти празник ли имаш, бе?
Пюрето на Коци е готово. Крем супата само остана да бъде сметана и сол на вкус. Сложих един пилешки бульон. Става невероятно. Тук има масло. Сложих прясно мляко, за да разреди. И става прекрасна крем-супа. Ето. След това слагаме настърган кашкавал и крутони. Аз слагам кубейчи с вкус на пилешко. Добавих и малко сол, защото ми беше безсолно. И крем-супата е готова. Ето. Изпратих баба Котито голям рев. Докато най-накрая разбрах какво всъщност иска той. Айде, давай покажи. Айде, давай, покажи. Давай, айде. Сега ще изцапаме 6 монга. Давай. Давай, покажи. Оле, оле. Оле. Оле, Боже. Оле, ле. Боже, Боже. Той ли искаш и ти да скачаш? Вижте му носа. С едно бит. То това е капките. Йочка, какво прави? Пише домашния. Да. Косата? А междувременно ми звънна мой приятел, който много обича животните и се грижи много за животните. И понеже много често се е случвало да се грижи и за нашите животни, когато ни няма. И ми донеси подаръци за тях. Донеси им лакомства, с които всъщност мога да ги храня. Това е месо кучешко. Не кучешко, за кучета. Та ми донеси няколко такива кутийки и храна за кученцата. И сега ще ги нагостим. Приключваме този влог с едно момче, което е готово за сън с неговото мече, а отпред изглежда се едно си разбило носа от капките, но това е положението. Факт е, че детето вече се чувства по-добре. Ау! Айде, чао! И до следващия път. До утре! Чао!